На разходка в природен парк Витоша срещаме Пепа и Гергина. Рядко посещават района, но са категорични, че винаги, когато го правят, не оставят след себе си боклуци. И нека има салфетки по пътя, капачки. Да, плекчета, боклука си го събираме и като стигнем някъде кошче ще намерим. Така прави и Димитър. Седнал да почине и да похапне на едно от местата за отдих в планината. Всичко се събира в колата и в София. Не всички туристи обаче са като тях. Възмутени посетители разпространиха снимки, на които се вижда, че едно от местата за отдих в местността Ветровала е затрупано с боклуци. Забелязват се и следи от палене на огън, въпреки табелите, че това е забранено. След сигнал мястото е почистено от зелени системи към столичната община. Действително през последните седмици се забелязва по-голямо количество отпадъци на територията на природния парк. Столична община регулярно възлага почистване на масово посещаваните места, полянки и туристически пътеки, като това се прави през ден, нали, в зависимост от коя страна на природния парк. На места има поставени и кошчета, с които също се злоупотребява. Прието е по цял свят по тези места да няма поставени кошчета, нито пък големи контейнери, тъй като не е уместно. Парка притежава специален статут. Правиме опити да облагородяваме и мощчета, масопейки, с които да се обособяват поляни за туристите, но виждаме, че в последно време това не се пази от гражданите. Дирекция Природен парк Витоша и Горско стопанство също извършват проверки и когато се установят нарушителите, им се съставя акт.